Не вижили? А скільки подивили, знаєш? Ти мене заснімай? Ти треба, тільки. Ну, тільки. Тож таке. Добрий день! Чистіть рожен день! Дай ще на всім пілоті направимо, що сина усмівка. Ти не можеш подарувати. Саша, займеш утпитка, так? Займеш утпитка, що цішки чекає на тебе. Ракета ще сіні. Руси, як цілу не знаю тут? Цілу не болгарські рибалки, яка така? Не вікам, це мочна, вата награждаваха на фронта. Да. Все у него, нататок, все у него красный. Браво. Все, красный, чакаем его. Честитки юбилей, да си жив и здрав! Мерси! На вата си жив и здрав! Добре дошле! Да ме видите и да ме видя! Тук стана едно късно време, много много не съм излизан. Чисто към на момчето, като стана доброто, нещо блъскаме, значи, викам ще падаме повечето на лежене. Разкажи ли някоя интересна случка? Разкажи ли някоя интересна случка от твоя живот, когато си бил на фронта, нещо интересно да ни разкажеш? Ами, другаде, тогава ми на фронта, да кажем, през всяко време не сме бе да се упоя, нали? Свободни сме. Решил един път да направим атака на противника. Той се стегля. Улязваме само с две оръжия. Едно отпред, офицерите е колко писал. Хвърля един снаряд, ние влязваме спокойно, се улязваме. Постепенно, постепенно нашата вода трябва да се стигна. Той ме удари в тил, хвърля, нашата момчета останала там. И после, след 20 дена, стана отстъплението, 20 километра са беше тега противника. Дигна ми се за Астрия. А той може да ви казвам. Ще ни кажеш каква е тайната на дълголетие? Като падна, падна там, като правим атаката, падна наши момчета там, не взема никой мерки за да им помогне. То на, дай да кажем, на сутина метра да не имаш. Да имаш. Викам аз на народния командир, господин Бойчев, може ли да изляза аз да кажа нещо? Той може, пита ми народния командир. Викам ръката, излезме момче. Ба другари имаме, викам, мино, чиста, където чистят мини. Момчетата плачат, трима души наши там. Първият път, никой не взема мерки. Втори път дигам ръка. Другари, имаме родни министрати, имаме държини, имаме полкови. Всеки крутува. Всяка запасме, зачакаме. Трети път дигам и ме отведала, който има министрати, не се чистят. Той и никото куши, а тя го мути въпреки. Там да ти бомбата спира, сестра. Ръкът е на тази, момче ти много не стояваш, ще дойдеш, те е вършно. Отиваме и ще има да те трима, те четирма, с трима ме достатъчно и бе отегала.
и гледам молитвени. На един на краката бяха обърнати назад, а тук в сабалата, обратно назад. Една беше издадена от тук мината, мината, която е минала през него, минала на хубавото, като другото му здраве, само преди другото му мър, когато иска помощ. И отиваме, ме отиваме на тази детка, детка са ти дни и ти дни. Отиваме и вземаме и изнасяме. Като установим там работа, аз питал сега, къде съм. Поздравили те с момчета, каза, помогна им и живи и здраве, от къде са, аз не изнасям. Толкова мога да казвам, повече. Кажи ми сега за тайната на дълголетието. Моля? Тайната на дълголетието. Как си живял, за да станеш на 100 години? Ракийка ли си пивал, винци ли? Ами, винци по-добре. Тук е водил 10 години, значи, тогава. И на частно, и в интегрирането, голясо ми, водил се мисля, без да ме срал нещо нас. Тук е. Едял, пиял, доколкото ми носи душа. Защото ми е лесо, пиянството не го е лесо. Един два пъти съм се напивал, значи никам не е добре да стоя, аз гладен и гледам, за да има пие. Въздържал съм, колко може по-малко да пия, по-малко да я. И аз ти мога да има. Колко деца имаш, колко внуци, колко правници? Имам правнуки. Отдел ми стана голям. И има цел да не мога да ги познавам. Ей, ей момчето тука, ей дъщерата тука, ей тъдето държи. Аз съм от гостите. От гостите. Аз съм от гостите. Друго който да правим. Боже, пожелаеш на днешната младеж, как да живеят по-добре днешната младеж? Да работят ли с политика, да се занимават? Какво да правят? Дай, кажи си. Ами, който може да работи, който не може, като ме не няма да работи. Аз политика не знае да работи. Аз знае политика мотива. Работа и пак работа. Без и много левки, заварваме на къщичката, делим от братята, заварваме къщичката с едно 20 лева. И влязо го помшилки, може има някой тука, влязо го помшилки да го разваля, той 20 лева, да го пускам на майстора, да го прави химията. Да го разваля да остане там с някой друг. Няма ли? И те му говори от 20 лева. И след тези 20 лева стигнал да унеса на внуките си и направил внуките да са живи и здрави, да стигнат мъртвите си. На 3 лева, на 3 лева, на 2 лева, на 2 лева. И тези така. И днес съм, момчето ми носи всичко, едени и пиени, за нищо всичко не мислиш, за нищо. Да живо, здраво и то. И ме здраво, защото по не може да върви от меня. Пъщина, аз съм Жана Леглото, той отива към маста, още ние стигна и към мидо, собани и бля. Пъщо, какато мога на моя татко, какво ще правя. И аз почвам да тиртя. Ако можеш да се видиш с Бойко Борисов сега, какво щеше да му кажеш? На министър-председателя на България. Ами, какво да му кажа? Живи и здраво, каквото моля си, да помага на държавата. За пенсиката нещо ще му кажеш ли? Моля? За пенсиката нещо ще му кажеш ли? Ами, да му кажа сега. Пенсионирал се с 30 лева, сега стигнал до 250 лева. Помага, ами, от ромта беше. От някои предприятели съм работал. Ами, почва ми да се прави, дядо. Повече не ме писай. Добре. И да си живи и здрави много години.